Става. Как така се случи да се родя с добро сърце? Всеки иска да ме учи и да ме носи на ръце. Животът ми премина под родителски контрол. Аз от детската градина си наникам рок-н-рол. Мечтата на баща ми бе да завърши университет. Така премина младостта ми, от четене съм късоглед. Взех диплома с печати, подпис и протокол. Не ми е носила заплати, станах певец на рок-н-рол. Веднъж майка ми каза: сине, моля те, стани човек. Рок-н-ролът е зараза, болестта на този век. Отговорих: мила мамо, би ходил бос, би ходил гол, но разбери, обичам само да пея рок-н-рол. Жена ми каза: мили ти, изглежда сякаш ме измами, къде са нашите мечти? Погледни как са Петрови, каква спалня, кухня, хол. На мен животът ми се трови, а ти ми пееш рок-н-рол. Разведох се с нея, ожених се за втори път. Сега мога да си пея, зато и прездраво ме държат. Жена ми се оказа любителка на рок-н-рол. Животът ме наказа да не оставам без контрол.